10 любопитни факта за близнаците. Четиридесет процента от близнаците си измислят свой собствен език. Това явление, наречено криптофазия, може да се случи, тъй като умственото и езиковото развитие на близнаците протичат почти едновременно. След време този език избледнява и близнаците спират да го използват. Близнаците е по-вероятно да бъдат левичари. Само около 10% от световното население се състои от левичари, но разпространението на боравенето с лявата ръка, при писане, хранене и други дейности сред близнаците е много по-високо, сочат проучвания. Нигерийското градче Игбо-Ора се счита за столицата на близнаците. Въпреки че причините са неизвестни, то е с най-висок процент на близнаци в света. Има предположения, че това може да се дължи на диетата на местното население. Близнаците могат да имат различни бащи. Въпреки че е рядкост, една жена може да освободи 2 яйцеклетки по време на овулация и да бъде забременена от 2 различни мъже. Явлението се нарича хетеропатерна суперфекундация и е изключително рядко, като в света са известни само 20 такива случая. Много от еднояйчните близнаци са огледални. На пръв поглед телата им са идентични, но ако се вгледате внимателно, можете да видите бенки на противоположните бузи, родилни петна на различни ръце и куп малки неща, които ги правят уникални. Близнаците могат да имат различни рождени дни. Първото бебе може да се роди преди полунощ, а другото след полунощ. В някои случаи има раждане с забавен интервал, при което едното бебе е родено преждевременно, а второто може да продължи да се развива в утробата. Колкото по-висока е майката, толкова по-голям е шансът за близнаци. Проучване на гинеколога Гари Стайнман потвърди, че по-високите жени са по-склонни да имат близнаци. Причината – по-високите нива на растежни хормони при високите бъдещи майки. Еднояйчните близнаци имат идентично ДНК, но различни пръстови отпечатъци. Това е така, защото докато са в утробата, бебетата се движат и докосват амниотичния сак по различен начин, което създава уникални линии, образуващи пръстови отпечатъци, които не са свързани с ДНК. Средното време между раждането на единия и другия близнак е 17 минути, сочат статистиките. Повечето лекари предизвикват раждането в 38-та седмица от бременността, като средното тегло на близнаците е под 3 кг. Съществува наследственост при раждането на близнаци. Способността за многоплодна бременност се предава генетично, като това става по женска линия и е валидно единствено за разнояйчните близнаци. Така че, ако едно момиче е разнояйчна близначка, то има около 6% шанс да зачене близнаци по естествен път.